аз отидох сама, защото бях сама на Коледа, на Бъдни вечер. Исках, с една група бях от Географски свят, организирана за празника в Охрид. И минавахме през Прилеп. През Прилеп трябваше да минем транзит без да спираме. Бяхме закъснели за Охрид. Вече се беше стъмнило. Аз през целия път разправях на екскурзовода там тази история, Прилепската, за железния светилник, за това, че има прототипи, че дядо Методи Лазар глушеше Прилеп е Преспа. И той не ги знаеше. Тя беше едно младо момче. Не ги знаят и хората от моето поколение. Още по-лошо, не ги знаят литературоведи, историографи и така нататък, тъй като имаше, знаете, едно фалшифициране на българската история, която се изучаваше, и второ, бяха изчистени от българска историография тези неща, които не пасваха на социалистическата идеология. Като разправях това нещо, той постепенно самия предложи: дайте да спрем тук, да видим църквата и тогава да продължим. Значи хората от автобуса не знаеха това, си говорих само с него и си съгласиха обаче да ни изчакат. Ние двамата само слезахме. Влезахме в църквата, църквата беше празна, само клисара там продаваше свещи, но беше за нас, аз за пръв път влизам в тази църква и той също, бяхме удивени. Такава църква. Иконостас е великолепен там. Тук, тя самата църква отвътре, преди да стигнем до иконостаса, с тези големи икони, с този иконопис, тук не е често срещано това нещо. Не е често срещана. Нашите икони са по-малки, точно така. Невероятно впечатление. И смаяхме се и двамата, стигнах до клисаря и той казва: сега какво? Викам, тук ако можем да запалим свещи и бързаме, но казвам, аз имам тук роднини знам, че къщата е до самата църква, даже част от двора е бил дарен за църквата. И той тъкмо да си отвори устата и вратата скръцна и се показа една възрастна жена и той каза: да, ето е Загорка. Това е, казват, вашата роднина. Че единственият човек, който по това време влезе, се оказа роднината ми, която живее там в тази къща. И запознахме с тя, веднага ме заведе там и тогава на свещ в двора видях тази чешма, на която пише Братя Косеви, 1863 година. Това е, което беше първото ми впечатление от Прилеп. Разбира се, Марковите кули, но всичко това беше началото. И почнахме вече, водих рода там, аз го водих, аз го организирах и последните години на мъжа ми и той дойде.